И така, здравейте хора, в още едно клипче. Намерихме един рейл тук на едно спотче. И така, това е началото на клипа. Може би ще разкараме днес малко повече, защото не ни се седи на едно място. Се видим след малко. Папи тук що намаза с вакса рейла. Йеп. Пап ще покара малко тук и после ще движим на някъде, така че да, ще видим след малко. Намерихме едно спотче с меню. Сега папи ще прода меню, ни 6 пада. Дай, big jump, man. Дай последното. 5 от 6, без warm-up. Come on, you can do it, man. Got it all. Boom. Голямо е, нали? Малко е гадна тъбаха. Както виждате, преместихме се вече на скейт парка. После сигурно ще ходим на още спотове. Добре хора, загряхме. Почваме да снимаме вече. Его и Марио тук се опитва някакъв трик. Той умира, някои живеят. Ой! You wanna kill me with that dick, bro? You got? Умръзна на момчето. 4 минути, 4 minutes. Не бе. Yeah. Let me clean it up. Can sketch. Не. Nope. Това беше яко. О, как се удари гумата. Не. Хора, сега ще се опитам един трик. Фейк е да се кача на рейла и може би да го трикаут, ама не знам какво стане. I need more speed. Нет, сука, блин! Ще умреш рампа след малко. Yes! Майка ти. Здравейте хора, някой иска ли фейк лайк?
Дори не е Nike. Добре хора, сега ще ви покажем няколко неща, които да не правите на скейтпарка. Първо нещо. Когато се почивате, моля ви не стойте на котерите като така или на лежовете. Почивам си на леджа. Почивам си на ледж. Второ нещо. Моля ви не си оставите туризонетките навсякъде. Сори, брат. Трето нещо. Ако няма да карате някакъв ледж, котър ли ще, каквото ли ще, не дейте му слага вакса, защото някои хора могат да искат да го карат. Четвърто нещо. Моля ви, когато вие снимате някой или някой ваш приятел снима вас, моля ви, когато опитът е приключил, мрънете се леко настрани, защото има още хора, които карат на скейтпарка. Не сте само вие. Карам си просто аз. Карам си. Не, карам си. Си карам. Ей, Константин, махай се! Махай се! Пето нещо. Казвайте къде ще карате и не снейквайте другите хора. Брат, ти къде ще караш? Брат, ще караме и там, моля те, не ми причи. Добре. Моля, брат, не така, да съм нищо тук, бе. Хора, пишете в коментарите как се справяме в канала. Дали ви харесва, кое искате да сменим, какво искате да снимаме. Oh, fuck. It's going to be fun out here. Защо? Защото почнах да залитам. Oh. И продължаваме да снимаме. Smash the like and he will do it. Папи са избрамчака животното. Не го снимай. Спукнах си бара. Дебелата му картона от желязо. Бах ти главата, дето. Папи ще пукна трабата с главата. Здравейте хора, Павел ще да прави този клип. Юра, сега ще оцели някой човек и сакия. Давай. И така хора, това е от нас за днескашното видео. Лайк, сабскрайб и ударете пата камбана. Бам! И ще се видим в следващото клипче.